на литературното състезание Градът в Рими. То се осъществява по проектът Аз градът на град Русе. Заедно с вас сега ще напишем най-прекрасните думи за нашия град. Градът, в който живеем, в който са всички наши приятели. Градът, в който творим и в който живеят всички хора, които обичаме. Който не играем, много му здраве! Хайде да направим влакче. Добра идея! И да се разходим по ЖП линията. Ами хайде! Да, аз ще бъда вашият влак. Бери, може ли да бъдеш моят първи вагон? О, е! Написали стихотворение? Да. Пет, 4, 3, 2, 1. Край. Сега да дадем малко време на журито да оцени трите най-добри творби, които ще получат награди. На финала искам да ви благодаря, че участвахте в последното трето издание на Градът в Рими. Част от голямото събитие, което се случва сега в нашия град, проекта на община Русе, който е за фестивал на градската култура и се казва Аз градът. Сега ще раздадем наградите. Много ме затруднихте, защото има много неща написани прекрасно. Поощрителна награда получава София Стоянова, трети клас, училище от Експорисим. Още една поощрителна награда, тя е за Мартина Стоянова и за Яница Иванова, 6 Г клас. От кое училище сте? Стихотворението, което направи много голямо впечатление на журито, е Моят град на Данаил Александров. Второ място се разделя от Мартин Джуров, 6 Г клас, училище Иван Вазов. Дайте му отач по-мъжко. И Никола Владиславова Иванова, 7 клас, училище Иван Вазов. И голямата награда от трите издания за най-творческо пресъздаване отива при ученика от математическата гимназия Даниел Чистаковски.